едно след друго. И като ми се доспа, дверски явно се успокои, че съм го смъкнала. Мога малко да окача, защото толкова ни така, ни така. И като съм заспала на дивана, седнала съм заспала. Ужас. И Боби се оплаши, шала ме бута, вика край, изпущих я. Аз вече в просъдница чувам, че някой ме вика, че някой ме бута. И то от нищото е така сутрин. Даже през нощта почна леко да ме боли главата, но сутринта ме болеше зверски. И той вика, бе ти знаеш, че в неделя сума ти бабички избраха да си мерят с високо кръвно бяха всичките. Нещо силно и мало тогава. И аз си го викам Ерик и моето беше високо. А викам, що би казала да ти го премерим, аз сам трябваше да си го мериш това кръвно. Той вика, айде не, ти си много добра. Добър ден! Ти си? Чакай, че не те познах. Аз ти звънях, ама викам няма да настоявам, може. Но е по-лесно. А при самото пилене или е отдолу какво После ще слагам? пилиш База. Такава базата трябва да махна лепкавия слой. Не. Не, направо върху лепкавия, защото на някой пък се маха лепкавия и направо върху лепкавия. Съм си записала, ама половината работи. Не съм, не ги помня. Така. Слушам те, аз това, че си записвам тук. База, такава пак каучукова, прозрачно бял тази милкито. Имаме гел в бутилка се води. Добре. И имам и на Volume Repair бяла, но да ти кажа честно, малко не ми харесва. На мен идеята ми е за това нещо, защото аз имам, обаче тя е по-плътно бяла. Ало? Да?
89. Не, правилно си им казала. Добре. Добре. Те за парите да не се притеснява, чак до 9 марта има време. Той ги е платил, така че тогава ще му ги дадат. Даде парите. Да. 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 Да, знам. Да. Питай ги днес и другите. Да. Yes.